Това е почти реплика на дълъг английски лък от ТИС. С такива неща англичаните са си направили историята. Той е тежичък и малко муден. Дълъг е и не става за стрелба от кон, но пък същите му качества го правят и труден, предполагам, за стрелба по движещи мишени. Зато и сега ще опитаме точно стрелба по такава движеща цел. Да видим дали ще стане нещо. Правим експеримент. Вижте, като ти извикаме, хвърляш. Айде! Браво! Добре. Не е толкова зле. Да? О! И последно, дано да стане. Дай! Идеално. Браво! За това става.